Здравейте хора и добре дошли в едно ново видео на Stumble Guys, което ще играем на новият Battle of the Bananas. Аз съм го комплитнал целия, но сега ще ви кажа какво можете да вземете. 10 токена, няколко... Вижте, колко съм напред в играта. За Dark Peel Prime ми остава още много малко. За Obsidian Dark Peel, това доски много ми харесва, но просто няма как да го взема вече. Йоп. За Alpha Peel, вижте, съм много далече. Но можете да получите, и естествено, защото е Battle of the Bananas, можете да получите PBJM Dance. Който е доста странен, ако трябва. Шими. И Celebrate съм, че два Uncommon емота ми остават. Но за емотове също получавате. За Invisibility. Ето този. Пак. PBJ емот Dance. Го получавате. Също така, ако искате, можете да си закупите някои оферти от шопа, който има. Но, ако искате да спестите пари, можете да напишете в Google Stumble Guys Shop, в който в момента има безплатни суперхиро токена, изтичат след 21 часа. Така че, ако искате направо, стопирайте видеото, отидете, напишете го това и трябва да се напишете и ID, и трябва да се напишете и името в Stumble Guys. Моето е Никола _H2O. Малко странно име, но нека да започваме. Сега ще се върна. И първия мап е Laser Tracer. И нека да видим как ще представим. Един вече падна към смъртта си. Колко хубаво. Shoutout. Рип човек. Не искам да го скипвам, защото това видео ще стане буквално една 5 минути, 10 най-много. Дупето ми буквално докосна смъртта, ама играта си каза не, за един път ще бъдем добър към Никола. Ето ме, вижте аз къде съм. Така с този емот. Ако вие можете да го танцувате, пишете долу в коментарите как. Спретете видео или нещо така. Ако няма по Viber, ако нямате Viber, значи не ме познавате толкова добре. Но ако ми имате Viber, да сте живи и здрави. Сега да се средоточим само в една цел. Играта. Това е единственото нещо, което трябва да правим в момента. Защото искаме да победим. И какво ни трябва, за да победим? Не, блок даш. Като гледам. Добре, сега се връщам. Така, падна се бомбардмент за първи мап. Това е доста хубаво, честно казано. Бомбардмент ми е един от най-любимите мапове.
Една бомба не беше там. Просто не знам как. Чакай такова. Walk fucking dash! Fucking dash! Страх ме. Ако ви е страх, че ако вие си мислите, ще загубя, абонирайте се. Ако мислите, че ще спечеля, лайкнете видеото. Ако мислите, че няма да стане нито едно от двете, просто коментирайте. Или... Да, това. Което казах, ако направете го, защото ако не го направите, аз ще бъда доста тъжен. И какво ще стане, ако аз бъда доста тъжен? Не знам. Раз! Ау! Ох, моля се всеки от тук да бъде ботка и никой да няма това тъпо нещо наречено пънч. Искам да го имам. Но това е друг въпрос. Не говорим. Решавър е доста странен мап. Не е точно като Stumble Guys vibe, защото е някакси такъв пикселизиран мап. Като Stumble Guys не е пиксел игра. Разбирам като Minecraft е някакви и такива. Но Stumble Guys просто не е направена за да бъде пиксел игра. Не че хейча Stumble Guys, не че хейча мапа, просто казвам истината. Пойдем, ще успея ли? Hasta vista, baby! Защо никой не умира? Защо никой fucking не умира? Не! Добре, остана. Така. Единственото нещо, което може да ни води до победата, са две думи. Space Drop. Мислехте си, че ще кажа Space Race, нали? Но хей! Space Drop е по-готин мап. Няма гравитация. Има трамплини. По-готин е от Honey Drop. 100% съм сигурен, че това е най-готиния мап в цялата Stumble Guys. И на мен ми е най-любимия. О, чакайте, че нещо ми влезна в... Аз съм напълно сигурен, че вие хора видяхте това. Някак се показва се и следва нуп. И че е напълно на друго място. Това не съм го виждал в Stumble Guys. Как? Не! Беше и там! Беше! Ето там! Буквално имам чувство, че Stumble Guys цялата игра е фокусирана върху едно нещо. И това е колела. Много колела. Буквално въртиш колело, за да видиш кой мап ще се падне. Това звучи малко като Stumble. Въртиш колела, за да видиш кой скин ще ти се падне. Въртиш колела, за да видиш колко супер токена ще се падне. Въртиш колела направо за всичко.
Тая игра не може без да не въртиш едно колело. Това да не си въртял поне 10 колела е малко странно. Затова не искам да имам нито един от голите скинове. Голия човек или голия банан, което няма смисъл да има гол банан, честно като се замисля, но хората, които са създали тази игра, силно са расисти. Това звучи толкова рейсист, като го казах. Хората, които са направили игра, са тотални расисти. Откъде знам. И сега ще ви кажа откъде. От нещо наречено моите думи. От две думи. Моите думи. Това е всичко, което трябва да кажа. Двете думи са моите думи. О, шит! Аз сега забелязах, че играех Honey Между другото, аз буквално просто говоря с вас. Си говорим какво е времето. Чух, че училище започва. Трябва да сте чули. Аз чух и съм много разстроен. Лятната ваканция не я усетих. Честно казвам. Лятната ваканция не я усетих като 3 месеца. Усетих я повече като 3 дена. Къде отива последният човек? Имам чувството, това видео от колко време вече го се. От 12 минути. Добре, не разбирам защо снимам дълги видеа. И след това буквално абсолютно никой не ги гледа. Между другото, ако искате по-кратък такъв контент, не точно същия, ами футболен контент, можете да срещнете TikTok-а ми. Ще оставя името долу в коментарите. Това ме изстреля, да ни казвам на къде. Не знам как оцелях между това, ама протата се знаят работата. Като Baby Yoda TV или като Coral. Да, както казах, ще оставя TikTok, ще напиша името на TikTok канала си, така че го запомнете, защото е сложно. Това променя за всички вас. Аз съм и там. Не, тук съм. Това става също. Ако искате да гледате повече и такъв качествен контент не от Mobizen, а от Hicks Recorder, защото Mobizen не ми позволява да рисувам на приложения, кое изобщо каквото това да означава. Какво? Знаете ли изобщо какво означава рисувай на приложения? Това е нещо. Honey. Добре. За всички хора, които гледат видеята ми, само да кажа, някои хора си мислят, че си губя времето просто да правя видеа, но аз си мисля просто не ме интересува. Това съм аз. Мен не ме интересува. За абсолютно нищо. Не ме интересува, че си губа времето, вместо да пипам трева. Аз стоя в къщи и правя видеа за вас. Само за вас правя всичкото.
Останах без думи. Добре, явно природата ми ще повтаря думите. Как не те е срам? Природа и сега някакво... А това не бях аз, това беше природата. Вижте, аз не се движа. Аз буквално не се движа, вижте. Природата го прави това, природата го кара. Това съм аз. Като просто не ми виждате лицето. Можете да гледате фейс ревю там. Но първо. Утре ще направя фейс ревю. Просто в гейминг видеята не си показвам лицето. Защото не искам. Иначе са на фуд ревютата съм правил фейс ревюта. Но както и да е. Не точно, че съм правил фейс ревюта. Просто не искам да си показвам лицето на гейминг видеята. Защото на Fix Recorder не знам откъде. Не! Аз съм без думи. Перфект! Аз съм буквално без думи.